Добре, чуваме и разни остатъчни такива коментари, въпреки че микрофоните са се отдръпнали. Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, моите гости вече са тук, доцент Татяна Буруджиева и Георги Киряков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Голяма доцент мъка. Буруджиева. Голяма битка. Голяма битка между политиците и голяма мъка. И гледам и при журналистите. Да вкарат определени думи в устата на политиците. Вижте, положението е просто изродено от всякъде. Абсолютно в ненормална ситуация се намираме. И по повод на правителството сме в обърнат вариант на булката беглец. Просто защото при булката беглец все пак се обичаха, нали? Тук се мразат. И би трябвало съвсем, ако беше истински обърнат вариант, да се оженат. Както стана с глобката. Чакай да питам, кой е булката и кой е беглеца. Така. Айде да не задълбаваме. Да не задълбаваме, нали? Зависи всеки кой как интерпретира да, основните функции в семейството. Сега, проблема е следния. Имам чувството, че въпреки всичко, което казват избирателите, със всичката условност, включително и на критиката, която имам към нас самите, защото ако ние излезем да гласуваме, никога няма да имаме тези проблеми, за които си говорим днес. Така че, докато има толкова много хора, които си седят вкъщи, с аргумента какво ще промена, но всъщност знаете, че когато не възразяваш и не се бориш срещу нещо, значи го приемаш. И тази безмълвна, пасивна съпротива на българина е прословута. Тя в историята може да се види как е съсипала много неща. И сега сме на път сами да си се съсипаме, защото така сме решили. Да сме отново безмълвни, отказвайки обаче да се включиме. А в една демокрация това е задължително. От друга страна имаме политици, които всеки си говори на негов глас. Значи едните говорят за правителство. Борисов още от кампанията го подел този разговор. Продължаваме промяната, непрекъснато произвеждат всякакви видове списъци с задачи на парламента. И аз не мога да разбера. Тук вече мисля, че всички се объркваме. За правителство ли говориме? Или за програма на парламента? Защото ако говорим за програма на парламента, това е втори разговор. Първият разговор трябва да се състои. Ако няма първи разговор, няма парламент. Добре, господин Киряков. Ами тя програмата на парламента се налага от мнозинство. Да се говори предварително за програма на парламента, без да са проведени разговори за някакво мнозинство, е абсурдно. Точно така. А що се отнася до въпроса какъв е залога, ми няма залог, защото няма пари. Парите са попеключили вече, доста. Сега се чудят откъде да измъкнат. В този смисъл няма особена драма и интрига. Защо е толкова трудно да си изберат председател и да защото работят е първи в списъка. Защото всички в момента работят за служебно правителство. Всички, които се борят, техният човек да е председател. Защото иначе политическата логика не мога да се изкрива жалба, душата, е за ГЕРБ председател. Жалба, която ще бъде внесена в Конституционния съдържа. Тя не е ли внесена вече? Да. Да. На Има такъв народ с подписите на Възраждане и БСП. Не, той и за колчетата е сезиран, и за колчетата на патриарха е сезиран Конституционния съд. Да, но вчера един път имаме политически формации. С 48 подписа искат връщането на правомощията в президента. А втори път имаме от вчера изявление на президента, който също каза, че ще се захване с тази тема. Да си иска правомощията? Ами, по коя конституция? По едната има едни, по другата друга. Какво за иска? За назначаване на служебния кабинет. Еми, това означава, че той иска да се сезира, да се премахне. Момента, извинявам се, че трябва да се премахне текстовете на Конституцията. Тоест, той иска отмяна на Конституцията, която функционира в момента. Това Господин трябва да иска. Ами, да, трябва да се бере пък по-голямо мнозинство за трябва тези промени за връщане. Да. Прехвърлим на живо, защото става някаква разправия. Ето ги, да. Никакъв звук няма. В момента Кирил Петков и Делян Певски си говорят. Няма звук, защото всъщност се обясняват. Нещо си говорят, да, обясняват се, да, може. Най-интересното е... Но няма звук. Не е пуснат звука в залата и ние не можем да разберем какво точно си казват. Най-интересната е позицията на човека между тях. Колегите казват, че са били псували. Аз не съм убедена в това, разбира се. Би било доста... Еми ето, това не помага тези кадри за повишаване на избирателната активност първо. Не помага нито на Кирил Петков. Айде, на Делян Певски няма значение, но на Кирил Петков този разговор не му помага с Делян Певски.
какво като се карат пред камерите? Какво ще... Те преди се прегръщаха проблем, пред камерата. Да, какъв проблем ще реши на избирателите си? Нищо не се чува вече. Не можем да разберем. Ами да, няма и да се разбере. Защо смятате, господин Кирияков, понеже тръгнахте да го обяснявате това, за този сблъсък пред камерите на точно тези политически лидери, че няма абсолютно никаква добавена стойност, която да им даде като политически субекти? Какво като се изобяснят пред камери? Какво ще стане? Пак казвам, ще направи това мнозинство? Този разговор между Пеевски и Кирил Петков ще реализира ли след това някакво мнозинство? Няма да реализира. Защо? Защото няма партии, които да застанат за това мнозинство. Ще върне ли някакви избиратели на ППДБ това мнозинство? На фона на вътрешните скандали в тази коалиция? Или търси някакъв излъз публичен или показване публично, че ето кордон, аз го правя сега, като се разправям с Пеевски в парламент. Това не е кордон санитарен. Никакъв кордон не е. Добре, доцент Буруджиева. Вижте, ако погледнете невербалните комуникации, честно казано, аз не мога да избера между двамата. Това е както избора между Доган и Пеевски. Нали, с извинение, имаме две бебета, които са напълнили памперсите. Едното бебе е с по-махнат памперс, другото не. И ние спориме кое повече мирише или кое е по-прилично. Просто е отвратително това, което ни карат в момента. Първо да гледаме и второ да оценявам. Добре. Аз се съгласявам тук, че няма да доведе до повече избиратели, защото този разговор в момента на по-голямата част от хората им напомня прегръдките им преди няколко месеца. Колеги народни представители! Я да чуем. Господин Петков, господин Пеевски! И така, уважаеми зрители, видяхте абсолютно неуспешен опит пореден. Трето заседание продължава първото заседание на народните представители. Извинявам се за тавтологията и нямаме председател избран на българския парламент. 51-ви поред. Татяна Буруджиева, доцент Татяна Буруджиева и Георги Киряков са тук при мен. Говорихме все още, за което много благодаря. Знам, че трябва да ви пусна след малко и вече почвам по-бързо да говоря. Но до кога така, доцент Буруджиева, колко още може да продължи тази сага в Народното събрание? И го казвам сага, бих казала нещо друго, но няма да е обожително. Според мен е заложническа криза и са се барикадирали там всички парламентарни групи и държат заложници всички нас, включително и доцент Буруджиева. И вие сте заложници в телевизионната студия. Не в телевизионната студия. Не, ние сме готови. Ние обаче имаме мнозинство и съединението прави силата. Решихме, че е добре и призоваваме всички колеги и ваши журналисти да обявиме ние санитарен кордон. На кого? На всички? На те са барикадирали се в българския се там в Народното събрание. Се пак не е. Защото наистина, какво коментираме? Какво коментираме? Коментираме едно нежелание да се разбереш с другия. Защото всички са изпратени там, за да се разберат един с друг, как ще управляват тази държава. И след това да решават какви ще са им парламентарните приоритети поради простата причина, че законодателството следва, това дава инструментите и пътищата им, рамката, в която ще се упражняват конкретни политики. За да имаме политики, трябва да имаме правителство. Просто след като елементарна логика не знаеш, че за да стъпиш с един крак напред, трябва или с левия, или с десния да направиш крачка. Няма как с главата да тръгнеш напред. Просто са елементарни неща. Докато не се разбират елементарни неща вътре в хората, барикадирали се, нищо няма да стане. Пак отиваме на избори. И това се виждаше от понеделник. Поне това е анализа, който аз правя. Обратното броене за нови избори е започнало. То всъщност започна още от изборния ден с всички тези обструкции за самия изборен процес и всички тези закани. Какво ще се случва от тук нататък. Отделно, самите народни представители дават ясно послание дават на българските избиратели, не нас с доцент Буруджиева, че нямат намерение да постигат каквито и да е мнозинства, нямат намерение да работят като народни представители. Там работят като всичко друго, но не като народни представители. И вижте, тук искам само една скоба да отворя.
апелите, че трябва да се поправи изборното законодателство. От тези хора мен ме докарват наистина вече до много тежка криза. Защото видяхме какво сътвориха в малко по-нормална ситуация, в която все пак нещо си говореха. Плюеха се, но си говореха плюеки се. С Конституцията. Тези хора, ако пипнат изборното законодателство, нещата им чувстват, че са оплескани още повече. Апел имам. Нека всички като избиратели да изискваме от тях, поне в изборния ден, всеки един от тях да отвори една секция и да я затвори. Да седи там, за да гарантира, след като не може да гарантира с хората, които е изпратил в комисиите, че ще има нормален прекъсвам процес. Прекъсвам ви, доцент Буруджева, и ви моля за още 5 минути да ни дадете. Да Пеевски, вероятно обяснява какво са си говорили, говорили в кавички, защото беше доста викане в пленарната зала. Нека да го чуем. И така, давам думата на доцент Буруджиев във финално изречение, защото знам, че трябва да тръгнете вече. Медицински случай чухме, подозирам, че Пеевски определя Кирил Петков по този начин. Не чухме, за съжаление, какво си казаха в пленарната зала. Изключително нервен разговор с обиди. Чух само простаци или простащина накрая от така... Вижте, мимиките на лицето на Кирил Петков, но очевидно не разбрахме за какво точно се скарали. Според мен, по-сериозната битка, която се води пред нашите очи, е битката на Пеевски срещу президента. С Кирил Петков, точно както се прегръщаха и се гладеха по рамената, сега се наричат простаци и това му се казва поведение на деца в детска градина. Не може да се коментира политически. Добре, Пеевски казва да вървим на избори, ако не се отрезвим. Кое е по-вероятното? Това е формула. Разбира се, то се върви към избори. Въпросът е, че няма да има отчетливо мнозинство. Да. Как при това, което ни предлагат народните представители, избрани от нас пак, ще има отчетливо мнозинство? Той това казва. Вероятно визира себе си, т.е. да спечели да, толкова гласове, че да може да състави сам правителство. Да, да, но те сега резултатите от вота са под голям въпрос всъщност. Как са отделно постигнати? Това е съвсем различен сюжет от това, което ни се предлага. Не, те и в София бяха под въпрос. Вижте, няма... Когато говорим за национални избори, финал, много повече са съмненията, отколкото реалните доказателства. Да, но тук виждаме нещо потрясаващо по видеонаблюденията. Слава Богу, че виждаме го има и виждаме също така как реагират комисиите. Значи виждаме, че там няма мълчание. Един почва да прави нещо и другите го спират. Така че, според мен, това е като с оптимиста и песимиста. Въпросът е върху какво се фокусираме. И трябва да сме наясно. В Конституцията някак си не ги виждам правомощията на Конституционния съд, който да анулира всички избора, топтан, целия избор. Но така или иначе отиваме на избори и пак ви казвам, нека всеки да се изпълнява. Имаме много контроли, които дори не съществуват в други държави. Благодаря защото ви. Гражданите не правят глупости. Благодаря ви много за този анализ, за това, че останахте извънредно по-дълго в нашото студио, заложници вие на това, което се случва в парламента. Отиваме към